Купуването и продаването на гласове е престъпление. Навлизаме в последната седмица преди изборите в неделя. Как протече предизборната кампания? По-голям хаос ли се задава или напротив? Ще се умеят ли този път политическите сили да се разберат? Коментираме всичко това с моят гост в студиото. Това е Ваня Нушева. Тя е преподавател по политическо поведение, избирателни системи и изборна администрация в Софийският университет. Добро утро! В края на тази предизборна кампания, как можете да го характеризирате? Ще се запомни ли тя с нещо? Може би това е предизборната кампания, в която в най-малка степен можехме да чуем съдържателни послания, добре структурирани програмни предложения от страна на политическите партии. Една така програма, в която почти всички представители на партиите се плъзгаха по повърхността на проблемите тогава, когато участваха в различни формати на дискусии в медиите. Сега, бих искала обаче да подчертая, че роля за това имат и медийните формати на самите медии. Тогава, когато се организира дебат, в който един представител на политическа партия участва и някак си трябва да отговори на проблеми от международната политика, икономическата политика, социална политика, нали си давате сметка, че не е възможно в рамките на половин час, например, всички тези проблеми да бъдат разгледани задълбочено от няколко представители на политически партии и така, в смисъл от един представител на политическа партия и при условие, че участват няколко партии, не е възможно да бъде проведен един задълбочен дебат по всяка една от тези теми. А виждаме, така, че няма и лидерски дебат. Няма и лидерски дебат. За съжаление, това от няколко години виждаме, че е тенденция, която се случва въпрос в България. Въпросът е защо? Цялото това упростяване на политическото говорене случайно ли е или напълно умишлено партиите не искат да влизат в дълбочина? Партиите не биха желали да влизат в пряк конфликт в представителите на партиите. Не желаят, избягват прекия конфликт, дискусия по същество, задълбочена дискусия. По-скоро едностранната комуникация политик-избирател е подхода, който видяхме, че е така, на който залагат голяма част от политическите партии. Просто е по-лесно така? Да, това е по-лесният начин. По-лесният начин е тогава, когато един журналист задава въпрос, с политика отговаря, дискусията между политиците. Но това, което всъщност, за съжаление, мога да отбележа на този етап е сриване на качеството на политическата дискусия. Сриване на качеството на дебата в рамките на предизборната кампания. И това нещо ми се струва, че отблъсква избирателите. Съвсем общи приказки по различните така секторни политики. И те се препокриват в голямата си част, честно казано. Общите приказки на практика, да, тогава, когато става въпрос за едни послания, изказани в рамките на една или две минути, подадена секторна политика, те не могат да са задълбочени. Те не могат да дадат спецификата в подхода на различните политически партии. Това не ли ви подценява на избирателите? А това отразява... Не мога да кажа дали е подценяване на избирателите, но със сигурност отразява подценявано разбиране за собствената отговорност на хората, които са се заели с политика. Ние видяхме в рамките на тази предизборна кампания много кандидати, нека да се изразя така, кандидати за славата, образно, които на практика не разполагат с компетентност и познания, дори в някои конкретни политики, за които претендират, че са експерти. Това ще се отрази ли на изборния резултат? Това със сигурност отблъсква избирателите. Или поне на този етап отблъсна зрителите от наблюдаване, от гледане на изслушане на телевизионни и на радио предавания във връзка с предизборната кампания. Вероятно ще даде своето отражение и в рамките на изборния ден. Очаквате по-ниска активност, отколкото на предишния вот? Не съм човека, който е правил социологически изследвания на терен, за да дам подобно
твърдение, но кампанията със сигурност отблъсна. И всъщност, ако ми позволите, така, ако мога да си позволя подобно послание, тази седмица към политиците, тази седмица е седмицата, в която имате възможността да отправите своите послания. Това е седмицата, в която и в рамките на някакъв писмен вид можете да представите един по-систематизиран, по-систематизирани предложения към избирателите. Ние не видяхме в рамките на тази предизборна кампания дори и малките флаери или някакъв... На които бяхме свикнали преди години. Листовки, да? Които поне в един обран вид представяха основни неща от предизборните кампании. Или в почтите ни ги пускаха преди? Да. А очаквате ли отчетлив победител в този ред на мисли тогава? Ще се въздържа от подобни коментари. Социолозите сами посочват какви са така, вероятните резултати от изборите. Въпросът е да отчетлив победителя. Българското общество и самите политически партии нямат на този етап усещането, че има ясен лидер, който може да формулира ясна програма за развитие на България, за излизане на България от кризата. Поне не това можем да видим от водещите политически партии. Твърде хаотични, твърде общи послания виждаме от страна на всички политически партии. Всъщност, вижте, ние се намираме в ситуация, в която за година и половина имаме 4 поредни избора. Ако мога да се изразя образно, картите са сложени на масата отдавна. Това, което за съжаление виждаме, е твърде многото разделителни линии, които политическите партии поставят. Наистина усетиха се, че политиците се усетиха, че това не е печеливша стратегия. Сякаш последните няколко седмици избягват да поставят темата за разделителните линии, за червените линии, защото си дадоха сметка, че това не е печеливш подход в рамките на предизборната кампания. Та от тази гледна точка е много трудно да посочим, че има победител в рамките на дискусията, която се очертава. Виждаме едно изключително силно разделение. Това, което е проблематично, е силното противопоставяне обаче между политическите партии. 6-8 партиен парламент може би ще имаме. Да. Как при тези разделителни линии, които се поставят още от сега, ще може да се сформира някакво съгласие? Изключително трудно. Изключително трудно е. И всички си дават сметка за това. И това е един от големите проблеми в нашия политически живот. Една от причините част от избирателите да не желаят да гласуват е, че на първо място не виждат така изключително съдържателни предложения, които действително могат да изведат страната от, така, от кризата, в която се намираме. От друга страна, всички си дават сметка за големите разделителни линии, които съществуват между политическите партии. Тогава стабилност виждате ли в хоризонта? И това допълнително отблъсква избирателите. Трудно е да се каже, че ще има стабилност, но всъщност политиците са тези, които трябва да положат своите усилия. Под стабилност сигурно след формирането ще се състави правителство. Какъв ще бъде неговия времеви хоризонт според вас? Вероятно, по-голяма вероятността е да бъде съставено правителство. Сега какъв ще бъде формата на подобен тип правителство? Дали правителство с ясни политически... с политици, които застават начело на министерството или по-скоро експерти. Предстои да видим, това ще бъде резултат и от броя на партиите, които са представени в парламента, и от възможността да бъдат съставени коалиции с ясен профил на политиката, която ще следват. Със сигурност обаче пред страната предстоят редица изпитания, важни проблеми, които налагат поне няколко месеца България да има работещ парламент и правителство, което да се ангажира с управлението на делата в различните сектори. Вие наблюдавате изборите у нас от години като част от Прозрачност без граници, т.е. имате много дълбок и систематизиран поглед върху манипулациите, които се случваха по време на избори. Какво очаквате сега?
Машинното гласуване... Още от 2009 година наблюдаваме. Ще ни помогне ли да преминем на една по-чиста писта? Машинното гласуване със сигурност изчисти много от проблемите в изборния процес. Съдейства за намаляване на неволни технически грешки и на съзнателни подправяния на изборната документация. Било то при броенето на бюлетините, отчитането им като валидни или невалидни, било то при съставяне на протоколите от изборния ден. Така че машинното гласуване в България дава своя положителен резултат. До определена степен то обезсмисли или поне направи по-трудни възможностите за контрол върху избирателите по какъв начин са гласували. Това е за случаите, в които става въпрос за контролиран вот, за купен вот. Сега, машинното гласуване не е панацея. То не би могло да изкорени практики, свързани с оказване на натиск на върху избирателите, с купуване на гласове, но до голяма степен то наистина успя да намали ефекта от схемите за организиране на купуване. Но политиците обясняват ниската избирателна активност с машините и с това как избирателите се затрудняват да гласуват с машини. Няколко са факторите, които въздействаха за намаляване на избирателната активност през миналата машините година. Машините от тях ли са? Машините дадоха много малък дял, много малко отражение за намаляване на избирателната активност. Някои от политическите партии, които не бяха привърженици на този подход, бяха провели целенасочена кампания, дискредитираща машинното гласуване през миналата година. И това, което видяхме, че всъщност техните избиратели се въздържаха от участие в изборния процес. Дадоха си сметка за това политиците и сега виждаме, че няма толкова интензивна кампания срещу машинното гласуване. Още повече, че когато една технология се прилага няколко пъти, избирателите свикват с нея. Така че машинното гласуване със сигурност вече не е фактор, който може да намали избирателната активност. Що се отнася до купуването на гласове, до контролирания вот? Вижте, купуването на гласове е резултат от множество фактори социалния статус на избирателите и тяхната политическа култура и недоверието в политическите партии, защото не са отговорили на очакванията на избирателите. Това, което в рамките на тази предизборна кампания може да се отбележи, е продължаване активността на МВР за опити за разследване на схеми за купуване на гласове. Прави впечатление, че всъщност подхода сега на МВР е фокусиран върху това да бъдат, наред с разследване на схеми за купуване на гласове, да бъдат разследвани и онези базисни фактори, икономическата дейност на тези, които предлагат и организират купуването на гласове. Това ще даде резултат, казвате. Вероятно, да. Що се отнася до контролирания вот, до въздействието върху избирателите, тук вече множество социални фактори от средата влияят. Няма как да бъде съвсем ясно установена, да бъде прекратена тази тенденция. Благодаря ви за този коментар. Ваня Нушева беше това. Ние продължаваме. Купуването и продаването на гласове е престъпление.